Добре дошли с прогнозите за седмицата 16-20 март месец. Като цяло отново ще дам три прогнози. Започваме с евро щатски долар. Евро щатски долар, между другото, аз лично продължавам да очаквам потенциален спад, въпреки че да, последната седмица спадна доста. Но въпреки това войната продължава. Лично моят таргет е 1.13.365, така че евро-щатски долар отново ще го търся за продажби. Имайте предвид, че тази седмица на пазарите е изключително важна заради целия фундамент и тя може след да зададе всъщност по-нататъчния тон в следващите месеци, как ще се движат пазарите. Така че лично аз очаквам корекция на евро-щатски долар до около 1.1470. Още по-добре би било, ако ми даде възможност до 1.15-16. Но ме съмнява, така че по-скоро от този supply бих търсил възможност за продажби. Това ми е прогнозата на евро-щатски долар. Разбира се, ето тук отдолу, като дойдете в сайта на прогнозата ми, тя е публикувана. Вие можете да я видите, можете да си разгледате икономическият календар като цяло. Така, продължаваме напред с следващата прогноза, която е на биткоин щатски долар. Ето я. Дайте да видим как съм я дал. Биткоин щатски долар като цяло, между другото, в последната седмица показа сигнали за покупки, така че лично аз тук очаквам биткоин щатски долар да падне до около 69 000 и ако тази зона даде възможност за покупка, да го купя до около 72 270 до около 73 000 очаквам да стигне. Разбира се, ако биткоин щатски долар направо си стигне от тук така, то вече тази прогноза аз не бих я търгувал, по-скоро бих преанализирал. Така че това ми е прогнозата на биткоин щатски долар. И нека да разгледаме последната прогноза. Тя, разбира се, е на S&P 500. Както знаете, аз търгувам на доста индекси. Така че дайте да разгледаме S&P 500, какво очаквам. Там в общи линии същото приблизително като миналата седмица, спад, но виждате S&P 500 на 4 часа вече е стартирал един нисходящ тренд. По време на корекция сме като цяло, на този етап никакви фигури няма. Така че лично аз очаквам корекция и спад около 6560, така че на S&P 500 отново бих търсил възможности за продажби. Това са прогнозите от мен. Разбира се, ако тези неща, които в момента ги коментирам тук, не са ви ясни, винаги можете да се включите в нашето обучение, което стартира на 23 в понеделник, т.е. в случая утре на излизането на клипа. Така че ако имате желание, можете да влезете в нашия Discord, можете да разгледате bg.maverickevolution.org, можете да влезете в нашия Discord, съответно от платформата maverickevolution.org и да се свържете с мен да ви присъединя в безплатното обучение. Това е от мен за сега. Ще видим тези прогнози как са се развили. Продължаваме с прегледа на прогнозите от изминалата седмица. Както знаете, седмицата беше изключително важна, защото имахме изявления на централните банки, които всъщност допринесоха и за волатилността на пазарите тази седмица. Така че в такива седмици задължително трябва да бъдете внимателни с търговията, защото в повечето случаи се чакат централните банки и в общи линии всички сделки преди изявленията на централните банки са по-рискови. Така че нека да разгледаме сега евро-щатски долар. Какво очаквахме на евро-щатски долар? Лично аз очаквах някакъв спад от този supply или от този supply. В случая от първото ниво въобще нямахме възможности за някакви потенциални сделки. От второто абсолютно също. Виждате, цената спря в третото. Сега в такива случаи може да се очаква от кое ниво всъщност цената долу-горе да падне, но е важно пазара да бъде следен, защото след като дадете прогноза,
е важно да си намерите мястото, където да влезете в сделка. В случая лично за мен тук нямаше добра сделка на евро-щатски долар. Видяхте, падна от третото ниво, но в последствие цената отново продължи нагоре при изявлението на ЕЦБ и на БОЕ. Така, продължаваме с биткоин щатски долар. Биткоин щатски долар исках да продължи тази седмица всъщност нагоре, като обаче не ми изпълни абсолютно всички условия. Виждате прогнозата. Идеята ми беше първо цената да падне до 69 000 и в последствие да достигне до този таргет, тук около 73 000, но за съжаление цената просто с отварянето си продължи нагоре и не направи тази корекция, която исках. Продължи нагоре, изпълни моите таргети. След като са изпълнени таргетите на дадена прогноза, по-скоро вече трябва да преанализирате и да дадете нова прогноза. Така че на биткоин щатски долар нямаше добри възможности по тази прогноза за търговия, иначе както виждате имахме си възходящо движение и след това нисходящо движение беше изключително добро. Така, продължаваме напред с S&P 500 в общи линии. Знаете, войната между Иран, Израел и САЩ продължава в комбинация с новините, които имахме тази седмица. Който следи S&P 500 е наясно, че падна. Отново прогнозата е доста добре изпълнена. Реално първият ни сигнал, където ние го имаме, е точно ето тук. За продажба по прогнозата с стоп лос ето тук и таргет ето тук, което може да ви донесе риск спрямо печалба 3.78 и това беше единствената добра сделка вътре седмично по тези три прогнози. Като цяло аз имам сделки на паунд щатски долар ми едната сделка. Тя беше рискова, защото беше преди да излязат FED. Ето тук влязох в сделка за продажба с стоп лос, ето тук. Таргета ми беше ето тук, 1 към 3.18. Виждате цената доста добре тръгна, като можехте да приберете 1 към 2.4, 1 към 2.3. Лично аз излязох само с една част и след това не преместих стоп лоса на нулата и когато дойдоха в четвъртък ЕЦБ и БОЕ, всъщност повишиха цената на еврото и на паунда и на останалата част стоп лоса ми беше ударен. Така че имайте предвид, по време на новини е много важно да подсигурявате. Следващите ми сделки са на S&P 500, те са две, една печеливша, една загубна. Ето тук в сряда ми е загубната, влязох в сделка за покупка, доста рисково, защото както виждате тренда всъщност е нисходящ, така че този нисходящ тренд си продължи. Знаете от обучението ни, че трендът е ваш приятел, затова е препоръчително да си го следвате. В случая, виждате, аз не го последвах и на лице е резултата загубна сделка. И другата ми сделка е в четвъртък, тя е печеливша, ето тук. След отварянето на американците влязох с лимит ордер, поставих си стоп лос и take profit беше перфектно изпълнен. Това са ми трите сделки, които имам тази седмица. На S&P 500 две сделки, една загубна, една печеливша. Разбира се, печалбата отново е на лице за седмицата и на паунд щатски долар в общи линии. Там имах една сделка, която ако я бях задържал до пълния take profit, ще да е загубна, затова можете да излезете на части, така че аз излязох с една част и на другата част стоп лоса вече беше ударен. Това е за тази седмица. Имайте предвид, ако искате да се научите да правите такива прогнози и съответно да ги следвате или да имате по-големи познания като цяло за пазарите, без значение те дали са свързани с Форекс, с акции, с индекси, с криптовалути. Имаме всякакви колеги. Можете да се присъедините към нашето обучение на живо, което започва утре от 8 часа вечерта българско време. Ще оставим линк отдолу под видеото да се присъедините. То продължава 5 дни, всеки ден от понеделник до петък
с времетраене около 90 минути. Така че ако искате да научите нещо ново за пазарите, заповядайте на това безплатно обучение. Това е от мен за сега. Ще се видим с новите прогнози.